Демократична България готвят законопроект за изпращане на оръжие за Украйна. Откъде очакват подкрепа? Питаме Стефан Тафров. Добър вечер и добре дошли. Очакваме подкрепа от всички партии, които виждат, че Украйна се бори срещу руския агресор не само заради себе си, а и заради България и заради цяла Европа. И е крайно време България да помогне на Украйна и с оръжия. Ние внесахме такова предложение в 47-то Народно събрание и сега ще го внесем отново. Вчера на вашето място Радомир Чолаков от ГЕРБ каза, защо не го направим заедно? Този законопроект не седнем заедно и не го внесем общо с Демократична България. Сега съгласни ли сте на такъв вариант? Защото Демократична България е самостоятелна политическа сила, така че нищо не пречи на ГЕРБ да гласува нашето предложение. Каквото те решат. Са категорични, че ще го гласуват. Както продължаваме промяната. Да видим, защото този епизод с поканата до Митрофанова да присъства на откриването на Народното събрание, реакцията на ГЕРБ беше мълчание. А вчера на вашето място казаха, че са против. Така, само че техният представител на срещата, там където е трябвало да се изрази позиция, нашата представителка Надежда Йорданова веднага е реагирала отрицателно на предложението на администрацията на парламента да се покани и Митрофанова. Знаете, че Демократична България има официална позиция доста отдавна, че Митрофанова изобщо не трябва да е в България, камо ли да присъства на Народното събрание. Да, отдавна говорите за това, да бъде изгонен. Имаме официална позиция по въпроса. И разбира се, госпожа Йорданова... На срещата с администрацията на Народното събрание ГЕРБ са мълчали, това ли казвате? Те са замълчали. Днес на обяд слушам БНР. Доайена на Народното събрание Вежди Рашидов каза, че ако не бъде поканена Митрофанова, това значи, че Русия ще нападне България или нещо подобно в този смисъл. Извинявайте. Борисов го смъмри. Извинявайте. Това не е сериозно. Каквато и позиция в последствие. Значи, то, разбира се, Борисов е видял политическата щета от такова едно поведение, но то показва колко не са наясно с евроатлантическите ценности. Господин Рашидов, човек на изкуството. Не, извинявайте, представители им, кой беше той? Един от младите юристи на ГЕРБ. Той, айде да кажем, възрастен, може нещо, не знам какво. А техният представител? На тази среща, защо е реагирал така? За срещата. Извинявайте, то е важно да реагираш, тогава, когато е необходим. Нали? Ако Надежда Йорданова не беше дала гласност и Демократична България на този скандал, на това намерение да се покани Митрофанова, всичко щеше да мине и да замине. И ГЕРБ нямаше да се обадят. Извинявайте, но това е абсолютно недопустимо. Добре, какво трябва да направи парламентарната група на Демократична България, ако госпожа Митрофанова присъства на старта на 40-тия Народно събрание? Утре ще се повтори тази среща. Демократична България, аз не мога да говоря от името на парламентарната група, защото не съм и нейн член. Но сигурно сте говорили, чули сте. Не знам, но ние няма да позволим, доколкото зависи от нас, Митрофанова, която се отличи с арогантното си поведение, освен че е руски посланник, посланник на страна агресор, обявила България за вражеска страна, имаше и арогантно поведение в лично качество. Това е утежняваща вината обстоятелство, така да се каже. И понеже тук, не тук, но и по медиите, не само, вероятно и при вас, има много специалисти по дипломация и протокол, нека така да кажа, нека да уточня. Нищо не задължава от протоколна гледна точка. Приемащата страна да кани акредитираните в страната посланици на всички събития и изобщо това е по преценка на съответната институция. Тази преценка е на Народното събрание.
и нищо не задължава народните представители да допуснат госпожа Митрофанова в своята сграда на откриването на сесията господин на Народното събрание. Важно ли е да има евроатлантическо мнозинство, да има кабинет? В тази ситуация виждаме, че войната ескалира. Поведението на ГЕРБ по случая с Митрофанова, за съжаление, показва, че такова мнозинство май не е на лице. Така ли мислите? Ми това личи, а това, което говорим до сега. БСП реакцията може ли вече да бъдат партньор на демократична България? Не, БСП не могат да бъдат част от такова мнозинство, разбира се. А партньор на демократична България биха ли могли да бъдат? И в тази ситуация в тази е много сложна трудно, ситуация. Много трудно. Което какво означава, че вървим към нови избори ли? Ами това е, значи ГЕРБ, за съжаление, не, дори в най-малки, това е един епизод с Митрофанова, но не показват, че са действително застанали сериозно зад евроатлантическите ценности и принципи. И сте категоричен, че няма да получат подкрепа вижте ГЕРБ за първия мандат. Вижте какво се случва. Този епизод е изключително. Може ли да биш министър на културата на ГЕРБ? Много пъти народен представител да каже подобни неща за как непоканото на микрофона ще да доведе до война. Извинявайте. Той още беше пенсионирал политически, сега го върнаха отново, реанимираха го, за да направи тези абсурдни изказвания, че той също е ГЕРБ. Извинявайте, това е абсолютно недопустимо. А председателя на Народното събрание... Той да напусне събрание... изобщо парламента след това изявление, аз предлагам. Добре, председателя на Народното събрание, който е по предложение на първата политическа сила ГЕРБ, ще бъде ли подкрепено демократично? Не мога да ви кажа, не знам. Просто не знам. Все още не е решено не ли? Не знам. Отговорът е не знам. Добре, защо Русия, ето това вече може да говорите, защо Русия намеси България в така наречената българска следа, когато става въпрос за Кримския мост? По две причини най-малкото. Първата причина беше, че Русия, режима на Путин, твърди, че това не е война между нея и Украина, а между война между нея и НАТО. И тя замеси натовска страна в тази история, за да покаже, че видите ли НАТО стои зад цялата история. И второ, защото България, от гледна точка на Русия, не без известни основания, се смята за слабото звено в НАТО. Там ясно е за Русия, че България е проядена от руска агентура, и всяко подобно споменаване на България само ще засили страховете на много хора, създавани напълно умишлено, за това видите ли, че България ще бъде нападната от Русия. Това се прави абсолютно съзнателно, непрекъсно се повтаря от различни политици, институции, дори от президента и така нататък, че видите ли, има опасност България да стане част от войната. Има опасност Русия да нападне България. Това просто не е вярно. А възможно ли да е знак това да не просто, изправка не, нека на улична? Нека да довърши, извинявайте, това, нека да, защото това е много важно. Тези страхове се създават съзнателно и този епизод, за който вие ме питате, е един пореден опит тези страхове да бъдат засилени. Не, България няма да бъде нападната от Русия, защото е член на НАТО. Това би предизвикало война между Русия и НАТО. И за действане на член 5. Именно. Точно така. Оръжие за Украина ви питах. Възможно ли това да е знак от страна на Русия да не изпращаме официално оръжие за Украина? Дали точно за това? Изобщо е... Възможно ли е? Всичко е възможно, но аз ви казвам, това са двете цели. Освен това, нека да уточним, че аз много съм изненадан от начина, по който речника, който използва българското правителство, коментирайки този случай. Първо, не беше поискана официална информация от руска страна. Какво точно твърди Русия? И до ден днешен не знам да има дамаж, поправете ме, ако лъжа. Но не е направено това, защото Русия си сменя непрекъснато версиите. И трябваше да бъдат поставени на тясно още веднага, след като беше спомената България, да поискаме официално, да отправим официално запитване. Така. Това не беше направено. Освен това, на всичкото отгоре, аз разбирам от коментарите на официални български представители правителствени, че те използват руската терминология по отношение на този случай, като говорят за терористичен акт.
Никоя друга страна, членка на НАТО и на Европейския съюз, не говори за терористичен акт. Въпросният мост служи за транспорт на руски войски. Освен това, той е съвършено незаконен, защото е построен без съгласието на Украина. Украина стъпва на украинска територия, именно в Крим, на Крим. Така че за терористичен акт не може да се говори. А може ли това да е дело на руската страна и така да приключим? Защото и това го чуваме като теория. Всичко е възможно, не знам. Нямам информация. Това, което знам е, че цялата тази, раздухването на цялата тази история постави на заден план потресът от истинската терористична операция, когато руски ракети удариха граждански обекти в много украински градове, загинаха невинни хора, например детски площадки. Това беше и целта на Русия да прикрие готвената терористична атака срещу невинни украински граждани. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Стефан Тафров пред Тъдения тунер. Сега следват реклами, а ви останете с нас.